Исус влезе в ладия с учениците си и им рече: да минем на отвъдната страна на езерото. Учителю, цяла нощ се трудихме. Оттегли ладията към дълбокото. А няма улов. Яков! Йоан! А като плуваха, той заспа. Учителю! Всички ще загинем. Вълните ни потапят. Ще се удавим. Спаси ни, Исусе. Ще бъдем спасени. И пристигнаха в Герасинската страна, срещу Галилея. Исусе, Син на Всевишния Бог. Исусе, Син на Всевишния Бог. Какво искаш от мен? Моля те, не ме наказвай. Как ти е името? Легион. Моля ти се, не ни пращи бездната. Позволи ни да влезем в стадото свине. Ей! Върнете се! Стой! Спрете! Бесовете излязоха из човека Стойте! и влязоха в свинете. Исусе. Махайте се! Наджастнико! Остави ни! Отивайте се от тук! Всички! Махайте се! Върнете се! Стой! Спрете! Ще те следвам навсякъде. Проповядваше Исус добрата вест за Божието царство. Следваха го 12-те апостоли и жени, изцелени от зли духове. Мария, наречена Магдалена. Исус пристигнал с учениците си в Йерусалим. Там имало голям храм, издигнат в чест на Бога, и много хора идвали да му се поклонят. Според обичая, всички давали на свещениците животни, за да ги принесат в жертва. По-бедните купували от търговците гълъби, а по-богатите овце и крави. Освен това, за да влезеш в храма, трябвало да платиш със специални храмови пари. Пред Божия храм имало огромен площад. По време на празника търговците от целия град се настанявали на площада и продавали на молещите се евреи жертвени животни. Други пък сменили обикновените им пари с храмови. Така площадът се превръщал в огромен и шумен пазар. Ядосал се Исус, като видял това, направил бич от върви и подкарал животните извън площада. После преобърнал масите на менячите на пари, а на продавачите на гълъби рекал:
Вземете това от тук. И от дома на баща ми не правете дом за търговия. С какво право вършиш всичко това? Кой си ти, че да ни гониш? Учениците на Исус знаели отговора на тези въпроси, но мълчали. Свещеният храм в Ерусалим се бе превърнал от място за молитви в място за търговия. Писано е! Думът ми ще бъде молитвен дом, а вие го направихте разбойнически въртеп! Спрете го! Спрете го! Съпротивата сред политици и религиозни водачи растеше, защото народът приемаше Исус за цар.